Книга на Йова Глава първа Имаше един човек в земята Уц, по име Йов. Той човек беше непорочен, справедлив и богобоязлив и отбягваше злото. И родиха му се седем сина и три дъщери. Имотът му беше седем хиляди овци, три хиляди камили, 500 рала волове, 500 ослици и твърде много слуги. И той човек беше най-прочут между всички синове на изток синовете му се събираха и даваха гощавки, всеки в дома си на своя ден, като пращаха и прикамаха трите си сестри, да едат и пият с тях. Когато се завършваха дните на гощавките, Йов пращаше за тях да ги освещаваше, и като ставаше заран рано, принасяше всесъжение по броя на всички тях и един талет за грях за душите им, защото Йов казваше, може би синовете ми са съгрешили и похулили Бога в сърцето си. Тъй правеше Йов през всички такива дни. Един ден дойдоха синовете Божии да застанат пред Господа, между тях дойде и Сатаната. И рече Господ на Сатаната, «Оде дойде!» А Сатаната отговори Господу и рече, «Ходих по земята и обходих». И Господ рече на Сатаната, «Обърна ли внимание върху моя раб Йова, защото няма на земята такъв като него, човек непорочен, справедлив, богобоязлив и отбягваш злото?» Отговори Сатаната Господу и рече, «Нима тук те тъй Йов е богобоязлив?» Не огради ли ти от вред Него и къщата му и всичко, що Той има, ти благослови делата на ръцете му и страдата да му се ширят по земята, но я простря ръка и се допри до всичко, което е Негово. Ще ли те благослови. И рече Господ на сатаната: Ето, всичко, което е Негово, е в Твоя ръка, само върху Него ръка не простирай. И отиде си сатаната от лицето Господне. Един ден синовете и дъщерите на Йова и ядяха и пиеха вино в къщата на първородния си брат, и ето дохожда вестител при Йова и казва Воловете оряха и ослиците пасяха при тях, когато съвеци нападнаха и ги откараха, а момците с остър меч погубиха и отървах се само аз, за да ти обадя. Докле още говореше дохожда друг и казва Огън Божий от небето падна и сгори овците и момците и ги погълна, отървах се само аз, за да ти обадя. Докле и той говореше, дохожда друг и казва, халдейци и стъкмени в три чети нападнаха върху камилите и ги откараха, а момците с остър меч погубиха, отървах се само аз, за да ти обадя. Докле и той говореше, дохожда друг и казва, синовете и дъщерите ти ядяха и пиеха вино в къщата на първородния си брат, и ето дух на силен вятър от към пустинята и обгърна четирите ъгла на къщата, къщата се събори върху децата и те умряха, отървах се само аз, за да ти обадя. Тогава Йов стана, раздара горната си дреха, устрига главата си и падна на земята да се поклони и рече. Гол, излязох от отробата на майка си, гол ще се и завърна. Господ даде, Господ и взе. Както беше угодно Господите и стана, да бъде благословено името Господне. Във всичко това Йов не съгреши и нищо неразумно не изрече за Бога. Глава втора един ден дойде синовете Божии да застанат пред Господа, между тях дойде и Сатаната да застане пред Господа и рече Господ на Сатаната. «Оде, дойде!» отговори Сатаната Господу и рече. Ходих по земята и обходих. И рече Господ на Сатаната, обърнали внимание върху моя раб Йова, защото няма на земята такъв като него, човек непорочен, справедлив, богобоязлив и отбягва злото и досега твърд своята непорочност а ти ме подбуждаше против него да го погубе без вина. Отговори сатаната Господу и рече, кожа за кожа, а за живота си човек ще даде всичко, що има, но я простили ръка и се допри до костите му и плътта му, ще ли те благослови? И рече Господ на сатаната, ето, той е в твоя ръка само душата му запази. Отиди си сатаната от лицето Господни и порази Йова с люта проказа от ходилата на нозете му до самото му теме. И си Йов едно черепче да се чеше с него, и седеше на гноещето вън от града, и рече му неговата жена, ти все си още твърд в непоръчността си, похоли Бога и умри. Бележка под линия. Той е стих по превод на 70-те. След много време неговата жена му рече, до кога ще търпиш? Ето, аз ще почакам още малко, с надежда да се избавя, защото изчезнах от земята твоят спомен, синовете и дъщерите, болките на отробата ми и трудовете, които съм напразно полагала, сам ти седиш във воня от черви, прекарвайки нощта без покрив, аз пък се скитам и слугувам, ходейки от място на място, от къща в къща, чакайки да дойде зале слънцето, да си почина от трудовете си, от болките, които ми сега измъчват. Но кажи някоя дума към Бога, да умри. Но той и рече, говориш като безумна, нима доброто ще приемаме от Бога, а злото да не понасеме. Във всичко това Йов не съгреши отата си. Чуха трима приятели на Йова за всички е злочистини, които го бяха постигнали, и тръгнаха всеки от своето място. Елифас Теманец, Вилдат Савхеец и Софар Наамец събраха се, за да идат да скърбят с него заедно и да го утешават. И когато дигнах очи отдалеч, те го не познаха. Викнаха с гласта, заплакаха, раздрав всяко и горната си дреха и хвърлиха пръст над главите си към небето. И седяха с него на земята седем дена и седем нощи, и никой му дума не проговори, понеже виждаха, че страданието му е твърде голямо. Глава трета След това отвори Йов уста и прокледения си, паначе на Йов и рече, да се провали денят, в който се родих, и нощта, в която рекоха зачена се човек: оне ден да бъде тъмнина, да го не подири Бог отгоре и да ни не над него светлина, да го омрачи, тъмнина и смъртна сянка, черен облак да го покрие, да се страхуват от него като от горе слънчев пек. Она е нощ, тъмнина да я обладае, да се не сметне между дните на годината, да не влиза в броя на месеците. О, она е нощ безлюдна да бъде, да не влезе в нея веселие, да е прокълнат у нези, които кълнат деня! които са способни да разбудят Левиатана, да потъмнят звездите при няния е здрач, да чака тя светлината и тая да не идва и да не види ресниците на зората, за дето не затвори дверите на майчината ми отрова и не скри тъгата от очите ми. Защо не съм умрял, когато съм се раждал и не съм издъхнал, когато съм излизал из отровата? Защо съм колене приели? Защо ми е трябвало да суча гърди? Сега ще да лежа и почивам чак да спе и щеше да ми бъде спокойно, заедно с царе и съветници земни, които застроиваха пустини за себе си, или с князе, които имаха злато и които пълниха домовете си с сребро, или като пометниче потулено, не щеше да ми има, както младенците, които не са видяли светлина. Там беззаконниците престават да задават страх и там почиват изнорените. Там затворниците заедно се наслаждават от покой и не слушат крясъците на разпоредника. Малък и голям там са равни и робът е свободен от господаря си, защото е дадено на злочестника светлина и животно огорчените душевно, които очакват смъртта, а я няма, които биха изкопали по-охотно, отколкото и мане. Биха се зарадвали до възторг, биха се възхитили, че са намерили гроб. За какво е дадена светлина на човека, чийто път е закрити, когато Бог е с мрак окръжил? Въздишките ми изпреварват хляба ми и стенанията ми текат като вода, защото страшното е, от което се ужасявах то ми и постигна, и от което се боях, то ми и връхлетя. Няма за мене мира, няма покой, няма отеха, нещастие настъпи. Глава четвърта. И отговори Елифас Теманец и рече, ако се опитаме да ти кажем една дума, не ще ли ти стане мъчно, но кой може да се сдържи да не говори? Ето ти си мнозина съветвал и си подкрепял изнемощали ръце. Твоите думи са изправили падащия и си укрепял от малели колене, а сега нещастието дойде да при тебе и ти изнемощя, допря до тебе и ти падна духом. Твоята богобоязливост не трябва ли да бъде твоя надежда, и непрочността на твоите пътища, твое упование Спомни си, погивал ли е някой невинен? И де праведните са бивали изкоренявани? Както съм виждал, които са орали нечести и се ели зло него пожанват. От духването Божие погиват, и от духа на гнева му изчезват. Реват на лъва и гласът на рикащия замлъква, и зъбите на лъвчетата се изкъртват. Силният лъв загива по липса на плячка и децата на лавицата се разпръсват. И ето към мене скришом долетя дума и ухото ми долови нещо от нея. Сред размишления за нощни видения, когато сън наляга човеците, мене обхваща ужас и трепет и разтресе всичките ми кости. И дух премина над мене. Космите ми настръхнаха. Той застана, но аз не разпознах образа му. Само облик беше пред очите ми. Тихо веене и аз чувам глас. Човек по ли от Бога. И мъж по ли от своя творец. Ето той на слугите си не доверява и у ангелите си съглежда недостатъци толкова повече у онези, които обитават жилище от кал, чието основи са прахи, които се изтребват по-скоро и от молец. Между зарани вечер ти се разсипват. Няма да забележиш как ще изчезнат съвсем. Не погиват ли с тях и достоинствата им? Те умират без да са станали мъдри. Глава пета. Викай, ако има кой да ти отговаря, и към кого от свите и се обърнеш. Тъй гняв убива глупеца и раздразнителност погубва безумеца. Видях как глупец се укоренява и веднага прокле дума му. Децата му са далеч от щастие. Тя ще бият при портите и не ще има защитник. Жетвата му ще изеде гладният, престрането ще извлече и жадните ще погълнат имота му. Тъй не из пръха излиза скръпта и не из земята изниква злочестието. Ала човек се ражда за да страда, както искрите за да нагоре. Но аз бих се обърнал към Бога и бих предал делото си Богу, който твори дела велики и неследими, чудни безброй, дава дъжд на земята и праща вода на полетата. Унижените поставя на високо и натъжените биват издигани за спасение. Той разрушава кроежите на коварните и ръцете им не довършват предприетото. Той хваща мъдрите с тяхното лукавство и кроежът на хитрите се усуетява. Денем те срещат тъмнина и по ходят пипнешком, както нощем. Той избавя си ромаха от меч, от устата им и от ръката на силния и за злочестника има надежда, и неправдата затваря устата си. Блажен е онзи човек, когато Бог вразумява и затова не отхвърля и наказанието на Вседържителя, защото той на нас е рани и сам ги превързва, той поразява и неговите ръце лекуват. В шест беди ще те избави и седмата зло не ще те досегне. Във време на глад ще те избави от смърт, а на война от силата на меча. От бича на езика ще си укриеш и не ще се оплашиш от опустошение, когато дойде на опустошение глад ще се посмееш, и от зверове земни не ще се оплашиш, защото си в съюз с камъните полски, и полските зверове са в мир с тебе. И ще узнаеш, че шатрата ти е в безопасност, ще си гледаш къщата и няма да се грешиш, и ще видиш, че семето ти е многобройно и издънките ти като трева на земята. Ще влезеш в гроб, кога стигнеш до зрялост, както се склаждат на времето си житните снопове. Ето това сме изследвали, тъй си е то, чуй го и си го забележи. Глава 6. Отговори Йофи и рече, о, да бяха верно претеглени воплите ми и заедно с тях да бяха трули на капони, страданието ми. То, наверно, бе дошло по-тежко от морския пясък, затова думите им са жестоки, защото стрелите на вседържителя са в мене, духът ми пие отровата им, ужасите Божии се опълчиха против мене. Ревели див осел при трева, мучили бик над кърмата си, ядели се блудковото без сол и имали вкус яйчен белтък, до което душата ми не искаше да се допре, то е моя гнусна храна. О, да се сбъднеше желанието ми и Бог да изпълнише ожиданието ми. О, да благовлеше Бог да ме смажи, да простреше ръката си и да ме поразеше. Това ще ми бъде все още отеха и аз щях да си крепе в моята безмилостна болест, понеже не се отрекох от думите на света го. Колко ми е силата да, да се надявам на мене си и какъв е краят да, да продължавам живота си. Камен на якост ли е якостта ми и мет ли е плътта ми. Има ли в мене помощ за мене и има ли за мене някоя опора? Към страдалеца трябва да има съжаление от приятеля му, стига само да не е престанал да се бои от съдържителя. Но моите братя са неверни като потоци, като бързотечни потоци, които са потъмняли от лед и в които си крие сняг. Кога стане топло, те намаляват, а във време на жега изчезват от местата си, изменят посоката на пътищата си, нахлуват в пустинята и се изгубват. Поглеждат те към темайските пътеки, надяват се савейските пътища, но остават посрамени в своята надежда, отиват там и се червят от срам. Тъй и вие сега сте нищо. Видяхте страшното и си оплашихте. Казах ли, дайте ми или платете за мене от вашия излишък, избавете ме от ръката на неприятеля и ме изкупете от ръката на мъчителите. Научете ме и аз ще млъкна, посочете в какво съм се грешил». Колко силни са думите на правдата, а какво доказват вашите изобличения? Вие измисляте думи за изобличение, на вятър хвърляте думите си, нападате си рака и копаете яма на приятели си, но моля ви, погледнете ме, ще говори ли лъжа пред ваше лице? Разгледайте, има ли неправда? Разгледайте, правдата е моя. Има ли физика ми неправда? Нима невцето ми не може да различи лошото? Глава 7. Не е ли изпитание земния живот на човека и дните му не са ли като дни на наемник? Както Ратай купне е за сянка и както наемник чака края на работата си, тъй и аз получих за дял суетни месеци и тъжовни нощи са ми отброени. Кога лягам, думам си, кога ще стана? А нощта се провлича и аз се обръщам, докле ми умръзне дозори. Тялото ми е покрито с черви и прашни струпи, кожата ми се пука и гноясва, дните ми летят по-бързо от совалка и се свършват без надежда. Спомни си, че животът ми е духване, че окото ми не ще се върне да види добро. Не ще ме види окото на оногова, който ме е видял. Твоите очи са върху мене, а мен няма. Разредява се облакът и изчезва. Тъй слезлият в преизподнята не ще излезе. Не ще се върне вече в къщата си и мястото му не ще го знае вече. Затова няма да сдържам устата си. Ще говоря в одеснението на духа си. Ще се оплаквам в горчевината на душата си. Нима съм море или морско чудовище да си поставил ти стража над мене? Кога си помисля, моята постелка ще ме утеши, моето легло ще отнесе тегата ми, ти ме плаши с сънище, извидения ми ужасяваш и душата ми желая по-добре да се прекрати дишането, по-добре смъртта, нежели да се спазят костите ми, умръзна ми животът, няма вечно да живея, оттегли се от мен, защото дните ми са суета. Какво е човек, те да толкова го цениш и обръщаш върху него вниманието си, посещаваш го всяка заран, изпитваш го всеки миг. Кога ще ме оставиш, кога ще си идеш от мене, кога ще ми дадеш слюнката си да преглътна? ако съм съгрешил, какво да сторя за тебе, обдителю на човеците? Защо си ме поставил противник на себе си, та дотегнах и на мене си? И защо да ми не простиш греха и да не снемеш от мене беззаконието ми? Защото ето, аз ще легна в пръха, утре ще ме подириш, а няма да ме има. Глава 8 Отговори Вилдат Савхеец и рече Дълго ли ще говориш тъй? Думите от устата ти са бурен вятър. Нима Бог извръща съда, и съдържителят изопачава правдата, ако твоите синове са съгрешили пред него, той ги е предал в ръката на тяхното беззаконие. Но ако подириш Бога и се помолиш на Съдържителя, и ако си чист и прав, той сега още ще стане на тебе и ще умиротвори жилището на твоята правда. И ако изпърво си имал малко, после ще имаш твърде много, защото попитай прежните поколения и вникни в наблюденията на техните бащи. А ние сме вчерашни и нищо не знаем, понеже нашите дни са на земята със сянка. Ето те ще те научат да ти кажат и от сърце ще изговорят думите. Ник ли шавар без влага, расте ли рогос без вода, още е своята преснота и не отрязан, а изсъхва преди всяка трева. Такива са пътещите на всички, които забравят Бога и надеждата на лицемереца ще изчезне. Надеждата му е подкосена и увереността му мрежа паякова. Ще се опрева мрежата си и не ще устои, ще се хване за нея и не ще се удържи. Зеленее се той пред слънцето. Отвъд градината се простират клоните му, в грамада камъни се вплитат корените му, между камъните се врязват, но когато го изтръгнат от мястото му, то ще се откаже от него. Не съм те виждало. Ето радостта на неговия е път. А из пръста никнат други. Виждаш, Бог не отхвърля непорочния и не поддържа ръката на злодейците. Той ще напълни още с смях устата ти и устните ти с радостно възклицание, които те мразят, със срам ще се покрият и шатрата на нечестивците ще изчезне. Глава 9. Отговори Йов и рече. Наистина знае, че това е тъй, но как ще се оправдае човек пред Бога? Ако поиска да влезе в преперня с него, не ще му отговори нито на едно от хиляда. Той е мъдър по сърце и мощен по сила, кой е въставал против него и оставал на покой. Той преместа планините и те са неузнаваеми, превръща ги в гнева си. Поместе земята от мястото й и стълбовите й треперят. Кажи на слънцето и то не изгрява и на звездите туре печат. Той сам простира небесата и ходи по морското висине. Сътворил е аз, Кесил и Хима и Скривалищата Южни. Бележка под линия. Аз, Кесил и Хима. Съзвездия, известни днес, имената Мечка, Орион и Плеади. Той върши дела велики, неизследими и чудни безброй. Ето той ще мине пред мен и аз не ще го видя, ще отмине и не ще го забележа. Ще вземе и кой ще му забрани, кой ще му каже какво вършиш. Бог няма да отклони гнева си, пред него ще паднат поборниците на гордостта. Толкова повече аз а, мога... Мога ли да отговарям на него и да пробирам думи пред него? Дори и прав да бях, няма да отговарям, а ще моля моя съдия. Да бях извикал и той ми отговорише, не щях да повярвам, че е чул гласа ми оня, който във вихър поразява и безвинно умножава раните ми, не ми дава да си отдъхна, а ме изпълне с горчивини. Ако е дума за сила, той е могъщ, ако ли пък за съд, кой ще ми изправи пред него? Ако взема да се оправдавам, самите ми уста ще ме обвинят. Ако съм невинен, той ще ме признае за виновен. Невинен съм. Не ще да знае за душата си, презирам живота си. Все едно, затова казах, че той погубва и непорочния, и виновния. Ако тогава той поразява с бич изведнъж, то над изпитните над невинните се подсмива. Земята е отдадена в ръце на нечестивци, лицата на нейните съди и той покрива. Ако това не е той, то кой е? Дните ми се по-бързи от бързоходец, бягат, не виждат добро, летят като леки лади и като орел, който се спуща върху плячка. Ако си кажа, ще забравя тегите си, ще отмахна мрачния си вид и ще се ободря, то трепери от всичките си страдания, като знае, че ти не ще ме обявиш за невинен. Ако пък съм виновен, защо на празно да се измъчвам? Да си умиех и с нежна вода, и съвсем да очистих ръцете си, и тогава ти ще ме потопиш в тиня и ще се погносят от мене дрехите ми, защото той не е човек, както съм аз, за да мога да му отговарям и да отида заедно с него на съд. Понеже не няма посредник, който би сложил ръката си на нас двама ни, нека отмахне той от мен жезала си и страхът му да не ме ужасява. Тогава ще говоря и не ще се боя от него, понеже аз не съм такъв сам по себе си. Глава 10. Дотегна на душата ми моят живот, ще се предам на тъгата си, ще говоря с горчевната на душата си. Ще река Богу, не ме обвинявай, яви ми защо се бориш с мене. Добре ли ти е да огнетяваш, да презираш делото на ръцете си, а кроежа на нечестивците да осветляваш? Нима имаш плътски очи и гледаш както гледа човек? Нима твоите дни са като дните на човека или твоите години са като дни на мъж? Да търсиш порок в мене и да видиш грях в мене, ако и да знаеш, че не съм беззаконник и че няма кой да ми избави от ръката ти. Твоите ръце са се трудили над мене и са ме образували цял около и ти ме погубваш. Спомни си, че си ме изработил като глина, та на прах ли ще ме обърнеш? Не ти ли ме изля като мляко и ме сгъсти като отвара? С кожа и плът ме облече, с кости и жили ме стегна. Живот и милост ми дарува и твоята грижа пазеше духа ми. Но и това ти криеше в сърцето си, зная, че това беше от тебе, че ако се греша, ти ще забележиш и не ще оставиш греха ми без наказание. Ако съм виновен горкоми, ако съм и прав, не ще посмея да дигна глава, Преситен съм на унижение. Погледни бедствието ми то се увеличава. Ти тичеш по ми като лъв и отново ме нападаш и чудно действаш върху мене. Изваждаш нови твои свидетели против мен, усилваш гнева си против мене и бедите една след друга се опълчват против мене. И защо ме извади от отробата? Да бях умрял, когато ничи око не беше ме още видяло. О, да бях пренесен от отробата в гроба, като да ме не е имало. Не са ли малки дните ми? Остави, отстъпи от мене, за да се обудре малко, преди да отида, да да се не върна вече, страната на тамата и смъртната сянка, страната на мрака, какъвто е мракът на смъртната сянка, дето няма уредба, дето е тъмно, както самата тама. Глава 11 -та. Отговори Софар на Амец и рече Нима на много думи не може да се даде отговор, и нема много речивия човек и е прав, твоето празнословие ще накара ли човеките да мълчат? за да се присмиваш ти и да няма кой да те посрами. Ти рече, съждението ми е верно и аз съм чист в твоите очи. О, да проговорише Бог, да отвориш уста към тебе и ти откриеше тайните на мъдростта, че теб ти се пада двойно повече да понесеш. И тъй, знай, че Бог за тебе предаде на забрава някои от твоите беззакония. Можеш ли ти с изследване намери Бога? Можеш ли съвършено постигна Вседържителя? Той е по-висок от небесата. Какво можеш стори? По-дълбоко от преизподнята. Какво можеш узна? По-дълга от земята е мерката му и по-широко от морето. Ако той мине и заключи някого в окови и го извади на съд, то кой ще го отклони? Защото той знае лъжците и вижда беззаконието, ще ли го остави без внимание? Но осветният човек умува, макар и човек да се ражда като диво осле, ако насочи сърцето си и простреш към него ръце, и ако има порок в ръката ти, а ти го отмахнеш и не оставиш беззаконието да обитава в твоите шатри то ще подигнеш неопетненото си лице, ще бъдеш твърд и няма да се боиш. Тогава ще забравиш тегата, като за се вода ще си спомнеш за нея. И живота ти ще тръгне по-ясен от пладне, ще просветлееш като утро и ще бъдеш спокоен, защото има надежда, ти си ограден и можеш да спиш безопасно. Ще лежиш и не ще има кой да застрашава и мнозина ще ти се подмилкват, а очите на беззаконниците ще изтекат, прибежището им ще пропадне и надеждата им ще изчезне. Глава 12. Отговори Йов и рече. Наистина, само вие сте човеци, и из вас ще умре мъдростта. И у мене има сърце, както у вас. Не съм подолен от вас. И кой не знае това същото? За присмех станах аз на приятеля си, аз, който призовавах Бога, и комуто той отговаряше, за присмех е праведният непорочният човек. Тъй е презрян според мислите на седящия в покой, светилникът приготвен за унези, чието назе се препъват. Спокойни са шатрите на кръците и безопасни на дразнещите Бога, които своя Бог виждат в ръцете си. И наистина попитай добитъка и ще те научи. Попитай небесната птица и ще ти яви. Или поговори с земята и ще те получи, и ще ти кажат и морските риби. Кой във всичко това не ще узнае, че ръката на Господа е сътворила това? В негова ръка е душата на всичко живо и духът на всяка човешка плът. Нали ухото разбира думите и нали езикът разпознава вкуса на храната? У старците има мъдрост и у дълголетните разум. У Него има мъдрост и сила, Негови са решения и разум, което Той събори, няма да се съгради. Когато Той заключи, няма да се освободи. Да спре водите и всичко ще изсъхне, да ги пусне и земята ще разрушат. У Него има сила и мъдрост, пред Него е Той, който се заблуждава и Онзи, който въвежда в заблуждение. Той привежда съветниците в ню, мисленост и прави седиите глупави. Той лишава царе от власт и обвърза заже кръста им. Князе лишава от достоинство и храбри поваля, отнема езика на високомерни и лишава от разум старци, покрива със срам славни и разслабя силата на мощни, открива дълбокото и сред тамата и изважда на видело смъртната сянка, множи народите и ги изтребва, разпръсва народите и ги събира, лишава от ум главатарите на земните народи и ги оставя да се скитат в пустинята, дето няма път. Пипнешком ходете в тамата, без светило и политат като пияни. Глава 13. Ето всичко това, окото ми видя, окото ми чу и забележи за себе си. Колкото знаете, вие знае и аз, не съм по-долу от вас. Но аз към Вседържителя бих искал да говоря, желал бих с Бога да се препирам. А вие сте ковачи на лъжи, всички вие сте безполезни лекари. О, да бяхте само мълчали, това би ви се сметнало за мъдрост. И слушайте моите разсъждения и вникнете във възражението на устата ми. Трябваше ли да говорите заради Бога неправда и заради Него да говорите лъжа? Трябваше ли да бъдете лицеприятни към него и за Богата и да се препирате? Добре ли ще бъде, кога той ви изпитва? Ще го измамите ли, както измамват човек? Той ще ви строго накаже, ако изкришно лицемерите. Има величието му, не ви плаши и страх от него не ви обзема. Вашите напомнения приличат на пепел, вашите огради са огради глинени. Млъкнете пред мен и аз ще говоря, каквото и да ме постигне. За какво ми е да си хапя тялото с зъби и да си турем душата в ръка? Ето той ме убива, но аз ще се надявам, Желал бих само да отдължа пътищата си пред лицето му, и това ми е вече за оправдание, понеже лицемер не ще се яви пред лицето му. И слушайте внимателно думите ми и обясненията ми с ушите си. Ето започнах съдба, Знае, че ще бъда прав. Кой е в сила да ми надвие, защото тогава ще млъкне и ще изпусна дух. Само две неща не прави с мене, и тогава аз не ще се укривам от твоето лице. Отмахни от мене ръката си, и твоят ужас да ме не разтърсва. Тогава викай, и аз ще отговарям, или аз ще говоря, а ти ми отговаряй колкото са пророците и греховете ми, покажи ми беззаконието ми, греха ми, за какво скриваш лицето си и ме, считаш твой враг, не мачкаш ли ти откъснат лист и не гониш ли суха сламчица, защото ти пишеш против мене горчила и ми вменяваш греховете на младостта ми, туреш в клада нозете ми и дебнеш всичките ми пътища, тичеш по подирите на нозете ми, подир мене, който тлее като гнилеш, като дреха, сяден от молец. Глава 14 Роден от жена, Човек е краткодневен и преситен с Като цвете изниква и улита, като сянка бяга и се не спира. И върху него ли ти отваряш очите си и мене водиш на съд с тебе? Кой ще се роди чист от нечист, ни един, ако дните му са определени и броят на месеците му е от тебе, ако си му турил предел, който той не ще премине, отклони се от него, нека се отдъхне, докле като наемник не свърши деня си. За дървото има надежда, че то, ако и да бъде отсечено, пак ще оживее и издънка от него няма да престанат да никнат. Ако и остарял да е в земята коренът му и пънат му да е замрял в пръха, но що му се ти водата, отдава младочки и пуска клончета, като да е наново посадено. А човек умира и слява, отива си, идея е той, и стичат водите из езерото и реката пресеква и пресъхва. Тъй човек ще легне и няма да стане, до свършика на небето не ще се пробуди и не ще се вдигне от своя сън. О, да беше ме скрил и укривал в преизподнята, докле мине гневът ти, да беше ми определил сроки после да си спомнеше за мене. Кога умре човек, ще живее ли пак? През всички дни на определеното за мене време бих чакал, докле ми дойде смяната. Ти би викал и аз бих ти дал отговор, и ти би изявил благоволение към творението на твоите ръце, защото тогава би изброявал стъпките ми и не би дебнал грехът ми. Свитък щеше да бъде запечатано беззаконието ми и ти би прикрил вината ми. Но планината падайки се разрушава. И скалата се измести от мястото си. Водата излизва камъните, разливат и отвличат земния прах. Тъй унищожаващи и надеждата на човека. Притискаш го до край и той заминава, изменеш лицето му и го отпращаш. Напочет ли са децата му, той не знае, унижени ли са, той не забелязва, но плата му на него боледува и душата в него страда. Глава 15 Отговори Елифас Теманец и рече, ще отговаря ли мъдрият с празни знания и ще пълни ли корема си с горещ вятър? Ще се оправдава ли с безполезни думи и с реч, нямаше никаква сила? Ти пък забрави и страха и за малко нещо смяташ речта към Бога? Твоето нечестие та е настроило устата ти и ти си избрал езика на лукавите. Тебе те обвиняват устата ти, а не аз, и езикът ти говори против тебе. Нима ти си първият роден от човек и преди хълмовете създаден, Нима си слушал решението Божие и си придобил мъдрост? Какво знаеш ти, което ние да не знаем? Какво разумяваш ти, което да го няма у нас? Помежду ни има и беловлас и старец, който под ни надминава баща ти. Нима са малко нещо за тебе Божиите утешения и това ли ти е неизвестно? Към какво те блазни сърцето и към какво те и гордо гледаш? Защо устремяваш против Бога духа си и с устата си произнасяш такива думи? Какво нещо е човек, да да бъде чист и роденият от жена да бъде праведен? Ето той и на светиите си не доверява, и небесата са нечисти в неговите очи, толкова с повече е нечист и разтлен човек, който пие беззаконието като вода. Аз ще ти говоря, слушай ме, ще ти разкажа, което съм видял, което са слушали мъдрите и не са скрили слушането от бащите си, на които само е била дадена земята и между които чужнец не е ходил. Нечестивият мъчи себе си през всичките си дни, и броят на годините е скрит от потисника звук от ужаси в ушите му, посред мир пагубник налита върху му. Той се не надява да се спаси от тамата, отпреде си вижда меч. За къщи хляб скита се навред, знае, че вече е готов, в ръцете му е денят на тамата. Плаши го нужда и теснота, надвива го, както цар приготвен за битка, задето е вдигнал против Бога ръка и се е противил на вседържителя. Спускал се против него с горда шия под дебелите си щитове, защото си е покрил лицето с маста си и е затластил бедрата. И тъй се заселва в разорени градове, в къщи, дето се не живее, обречени на развал. Той не ще пребъде богат и имотът му не ще оцелее, нито притежанието му ще се разшири по земята. Не ще избегне от тамата, пламък ще изсуши младочките му, издухване от устата си ще го увлече. Заблуденият нека се не доверява на суетата, защото суета ще бъде и заплатата му. Той умира не в деня си и ветвите му не ще се зеленеят. Ще хвърли той като лозани от зралото си грозде и като маслина ще отърси цвета си. Тъй ще опустее думът на нечестивия и огън ще погълне шатрите на подкупничеството. Той зачена зло и роди лъжа и от му приготви измама. Глава 16 Отговори Йов и рече, слушал съм много такива неща, окаяни отешители сте бие всички, ще имат ли край празните думи и какво те е подбудило да отговаряш тъй? И аз можех да говоря също като вас, ако вашата душа беше на мястото на моята душа. Опълтвал се бих с думи против вас и кимвал бих с глава против вас. подкрепал бих ви с езика си и с движението на устните си бих утешавал. Говоря ли? Скръпта ми си ложва, оталожва, млъкна ли какво ми отминава. Но сега той ме изнори. Ти разсипа цялото ми домочадие. Ти ме покри с бръчки за свидетелство против мене. Моята изнореност въстава против мене, в лице ми укорява. Гневът му терза и връждува против мене, скърца ми с зъби. Врагът ми впива очи върху мене. Отворили се уста против мене, хулейки ме удрят по бузите, всички се сговорили против мене. Бог ме предаде на беззаконника и ме хвърли в ръцете на нечестивци. Бях си спокоен, но той ме потресе, хвана ме за шията на Биме и ме тури за цял на себе си. Обиколихаме стрелците му, той разича моите вътрешности без да щади проля на земята, злъчката ми, пробива в мене дупка до дупка, тича върху ми като ратоборец. Вретище съших на кожата си и в прах сложих главата си. Лицето ми от плач по червеня и върху клепките ми е смъртна сянка, макар че в ръце ми няма крадено и че молитвата ми е чиста. Земя, не скривай кръвта ми, да за мое вик място да няма. И сега, ето на небесата е моят свидетел и застъпникът ми е във висините. Присмехулци са моите приятели, към Бога сълзи окото ми. О да можеше човек да се бори с Бога, както се на човешки със своя ближен, защото краят на годините ми иде и аз заминавам на път невъзвратен. Глава 17. Дишането ми ославна, дните ми гаснат, гробище от ми. Да не беше техният присмек, що и е всред техните преперни, окото ми щеше да бъде спокойно. Застъпи се, обзаложи се сам за мене пред себе си, инак кой ще се обзаложи за мене? Защото ти затвори сърцето им, да не могат да разбират и затова не ще им дадеш да възтържествуват. Който облича приятелите си на плячка, на неговите деца очите изтичат. Той ме направи притча за народи и гаврило за него. Окото ми тега потъмня, и всичките ми членове са като сянка, праведните ще се почудят на това и невинният ще възнегодува против лицемереца, но праведника ще се държи яко у своя път и чистият в ръцете все повече и повече ще се укрепява. Пристъпвайте вие всички и приближете се. Не ще намеря мъдър между вас. Дните ми преминаха, мислите ми, притежани на сърцето ми се разбити, а те искат да превърнат нощта на ден светлината да приближат до лицето на тамата, ако вземех и да чакам. Преизподнята е мой дом. В тамата ще постеля постелката си. На гроба ще река ти си ми баща, на червия ти си ми майка и сестра. А после това да е надеждата ми. И кой ще види онова, що очаквам? Тя ще слезе в преизподнята и ще почива с мене в праха. Глава 18. Отговори Вилдат Савхеец и рече. Кога най-сетне ще турите край на такива думи? Обмислете, па после ще им говори. Защо да се смятаме за животни и да бъдем унижени в собствените си очи? О, ти, който в гнева си късаш душата си, нима за тебе ще запостее земята и скалата ще се дигне от мястото си? Да, светлината у беззаконника ще угасне и искра от огъня му не ще остане. Светлината ще потъмнее в шатрата му и светилото му ще угасне над нея. Стъпките на силата му ще се скратят и собственият му кореш ще го събори, защото ще попадне в мрежа с нозете си и по клопки ще ходи, примка ще впримчи ногата му и грабител ще го улови. С са заложени за него по земята примки и клюси по пътя. Ужаси ще го плашат от вред и ще го накарат да се мята насам нататък. От глада ще се изтощи силата му и гибелта е готова от страни до него. Ще изпоеде удовете на тялото му, ще изпоеде удовете му, първородният на смъртта. От шатрата му ще бъде прокудена неговата надежда и това ще го свали при царя на ужасите. Ще се заселят шатрата му, понеже тя вече не е негова. Жилището му ще бъде посипано със сяра. Отдолу ще изсъхнат корените му и отгоре ще увяхнат ветвите му. Спомена за него ще изчезне от земята и на стъгдата не ще има името му. Ще го изгонят от светлината в тамата и ще го заличат от лицето на земята. Ни син негов, ни внук не ще има у народа му и никой не ще остане в неговите жилища, за да не му ще се ужасят потомците и съвремениците му ще бъдат обзети от трепет. Такива са жилищата на беззаконника и такова е мястото на Ногова, който не познава Бога. Глава 19. Отговори Йов и рече. До да кога ще мъчите душата ми и ще ме трезаете с думи? Ето вече 10 пъти ме посрамявате и не вие срам да ме измъчвате. Ако съм и наистина прегрешил, прегрешението ми си остава за мене. Ако пък искате да ми се големеете и да ме укорите с моя позор, знайте, че Бог ме събори и с мрежата си ме умота. Ето аз викам неправда и никой не слуша. Крещя и съд няма. Той ми прегради пътя и не мога да премина и върху пътеките ми спусна тама. Слече от мене славата ми и с нея венец от главата ми, отвред ме разсипа и аз отивам, и като дърво изтръгна той надеждата ми, разпали гнева си против мене и ме счита между своите врагове. Полковите му дойдоха заедно, запътиха се към мене и се разположиха около шатрата ми. Братята ми той удалечи от мене и онези, които ме познават, странят от мен. Напуснаха ме ближните ми и забравиха ме познайниците ми. Намерали да послом в къщата ми и слугините ми смятат ме за чужд, Външен станах в техни очи. Викам слугата си и той се не отзовава. С устата си трябва да го моля. Дъхът ми дотегна на жена ми и аз трябва да я моля заради децата на отробата си. Дори малките деца ме презират. Подигна се и те се гаврят с мене. От мене се гносят всичките ми най-верни приятели и онези, които обичах, се обърнаха против мене. Костите ми прилепнаха о кожата ми и плътта ми и аз останах с кожа само около зъбите си. Смилете се, смилете се над мене, вие, приятели мои, защото ръката Божия се допря до мене, Защо и вие ме гоните, както Бог, и с плътта ми не можете да се наситите. О, да бяха думите ми написани, да бяха на книга начертани, с желязно дето и солово, да бяха на вечни времена върху камък издълбани, но аз зная, изкупителят ми е жив и той в последния ден ще издигне из пръха тази моя скапваща се кожа и аз в плътта си ще видя Бога а сам ще го видя. Моите очи, не очите на други го ще го видят. Сърцето ми се топи в гърдите ми. Вам се падаше да кажете, защо го гоним, като че коренът на злото е в мене намерен. Бойте се от меча, защото меч отмъщава за неправда и знайте, че има съд. Глава 20. -та. Отговори Софар на Амец и рече. Размишленията ми ме подбуждат да отговарям и аз бързам да ги изкажа. Срамен укор за мен и духът на моят разум ще отговори за мене. Има не знаеш ти, че от памти века, от когато човек е поставен на земята, веселието на беззаконниците е кратковременно и радостта на лицемереца е мигновенна. И до небеса да се издигне величието му, и до облаците да се стопира главата му, той завинаги пропада, както мръсотиите му, които са го видяли, ще кажат, де да е той. Като сън ще отлети, и не ще го намерят, и като нощно видение ще изчезне, което око го е видяло, не ще го вече види, и мястото му няма вече да се забележи. Синовете му ще се подмилкват на сиромаси и ръцете му ще върнат каквото е ограбил. Костите му са пълни с греховете на младените му и с него ще легнате в пръста. Ако злото е сладко в устата му и той го крие под езика си, пази и го не хвърля, го държи в устата си, то тая негова храна в отробата му ще се превърне в аспидова жлъчка вътре в него. Ще изблюва и що е гълкал. Бог ще го изтръгне из корема му. Змейно отрова смърчи той. Езикът на Ехидна ще го умъртви. Няма да видиш потоци и реки от мет и мляко. Спечеленото струт ще върне, не ще погълне, според имота му ще стане и разплатата му, а той не ще се зарадва, защото гнетеше, напъждаше си рома си, заграбваше къщи, които не беше градил, не знаеше сито корема си и в жаждата си нищо не щадеше, нищо се не оттърваше от лакомията му, затова и щастието му не ще отрае. При пълно изобилие не ще е тясно, всяка ръка на обидение ще се повдигне върху него. Кога има с какво да напълни корема си, той ще проводи върху него и ръста на своя гняв и ще изсипе като дъжд върху му болести в плътта му. Побегнали от желязното оръжие, меден ще го пронижи, ще вземе да вади стрелата и тя ще излезе из тялото, ще излезе с из бляскавия си връх през лъчката му, ужасите на смъртта ще върхлят върху него. Всичко мрачно е скрито в него, ще го гори огън, от никого не раздухван, зло ще постигне и останалото в шатрата му. Небето ще открие беззаконието му и земята ще възстане против него. Ще изчезне богатството на къщата му. Всичко ще се разпилее в деня на гнева му. Ето участа на беззаконния човек от Бога и наследието определено не е му от съдържителя. Глава 21. Йов отговори и рече. И внимателно речта ми. Това ще ми бъде отеха от вас. Потърпете ме и аз ще говоря. А после, откак поговоря, присмивайте се. Нима към човек ми е думата, така как да не бъда малодушен? Погледнете ми и си ужасете, пътурете пръсна уста. Спомня ли си само и стръпва и трепето вземат тялото ми? Защо беззаконниците живеят, достигат старост, па и по сила са яки? Децата им са с тях пред лицето им и внуците са им пред очите. Къщите им са в мир и без страх, и жезълът Божий не е върху тях. Бикът им оплодотворява и не пропуща, кравата им зачева и не помята. Отпущат малките си като стадо и децата им скачат. Провикват се при тимпани и гусли, веселят се при пищелки, прекарват дните си в щастие и в един миг слизат при спотнята, А между това казват Богу, отстрани се от нас, не щем да знаем за твоите пътища. Какво е вседържителят, за да му служим? И каква полза да прибягваме към него? Виждаш, щастието им не е от техните ръце. Далеч от мене съветът на нечестивите. Често ли угасва светилото, в беззаконниците и гиналите беда, а той в гнева си ги надарява състрадания. Те трябва да бъдат като сламка пред вятъра и като плява завявана от дихрушка. Ще кажеш, Бог пази злочистината му за неговите деца, нека въздаде Той на самия Него, за да знае той това, нека учите му видят злочистината му и нека сам пие от гнева Седържителев, защото какво е гриза дома му после него, когато броят на месеците му се свърши. Но Бога ли ще учим на мъдрост, когато Той съди и горните? Един умира в най-пълни сили, съвсем спокоен и мирен, вътрешностите му са пълни с мас и костите му напоени с мозък, друг пък умира с огорчена душа, без да е вкусил добро. И те наедно ще лежат в пръста, и черви ще ги покрият. Зная вашите мисли и хитрени, които корите против мене, ще кажете, де е княжевия дом и де да е шатрата, в която са живели беззаконниците. Нима не сте разпитвали пътешественици и не сте запознати с техните наблюдения, че в ден на погибел злодеецът бива пощаден, в ден на гняв отвежда се настрани, кой ще му покаже пред лицето неговия път и кой ще му отвърне за онова, що е вършил той? Съпровожат го до гробищата и на гроба му поставят стража. Долинските буци за него са сладки и след него върви тълпа люде, а вравещите пред него чет нямат. Как тогава желаете да ме утешавате? Със суета. В отговорите ви остава само лъжа. Глава 22. Отговори Елифас Теманец и рече, Нима човек може да докара полза Богу, разумният докарва полза на себе си. Каква наслада е за вседържителя, че ти си праведен и ще има ли облага за него, задето държиш непорочни своите пътища? Нима той, страхувайки се от тебе, ще влезе в борба с тебе, ще отиде да се съди с тебе? Наистина твоята злоба е голяма и беззаконията ти край нямат. Наистина ти взимаше залози от братята си за нищо и на полуголи събличаше дрехите. Неизмъчен от жажда не даваше вода, за да се напие, и на гладен хляб отказваше. А насилен човек даваше земя и знатният се заселеше в нея. Вдовици отпращаше без нищо и сираци си оставаше с празни ръце. Затова наоколо ти има примки и неочакван ужас те смути, или тъма, в която нищо не виждаш и голямо вода те покри, Бог не е ли по-високо от небесата. Погледни горе звездите, колко високо са те, и ти казваш, какво знае Бог, може ли той да съди през мрак? Облаците са негова завеса, тъй, че той не вижда, а ходи само по небесния кръг. Нима ти се държиш у пътя на древните, по който са ходили беззаконниците, които преждевременно са били изтребени, когато водата се разляла под основите им. Те казвали Богу, отстрани се от нас, и какво ще им стори вседържителят? А той пълнаше с блага къщите им, но далеч от мен съветът на нечестивите виждаха праведниците и се радваха, а непорочният им се присмиваше, нашият враг е изтребен, а останалото след тях огън изгори. Сближи се с него и спокоен ще бъдеш, чрез това ще ти дойде добро. Приеми от устата му закон и вложи думите му в сърцето си. Ако се обърнеш към съдържителя, отново ще се наредиш, ще отмахнеш беззаконието от шатрата си и ще хвърлиш в пръха бляскав метал и в камъните поточни офирско злато. И вседържителят ще бъде за тебе твоето злато и бляскаво сребро защото тогава ще се радваш за Вседържителя и ще повдигнеш лице към Бога, ще му се молиш и той ще те чуе и ти ще изпълниш оброците си, ще сториш намерение и то ще се изпълни и над твоите пътища ще, ще свети светлина. Кога някой бъде унизен, ще кажеш нагоре и той ще спаси оногова с наведеното лице, ще избави и виновния и той ще се спаси чрез чистотата на твоите ръце. Глава 23. Отговори Йов и рече. Дори и речта ми е горчива, страданията ми са по-тежки от охканията ми. О да знаех къде да го намери и да му се приближа към престола, изложил бих пред него моето дело и напълнил бих устата си с оправдание, узнал бих думите, с които той ще ми отговори и разбрал бих какво ще ми каже. Нима той в пълна мощ би взел да се бори с мене, о, не, стига само той да обърнеше внимание на мене. Тогава праведник би могъл да се бори с него и аз винаги бих получил свобода от моя съдия. Но ето аз вървя напред и него го няма, назад и го не намирам. Върши ли той нещо от налява страна, аз не виждам. Крие ли се надясна, не съзирам. Но той знае пътя ми, нека ме изпита, ще изляза като злато. Ногата ми здраво се държи у пътеките му, пътещата му пазих и не се отклонявах. От заповедите на устата му не отстъпих, думите на устата му пазих повече, отколкото моите правила. Но той е твърд, кой ще го отклони? Той върши каквото иска душата му. Така той ще изпълни отреденото за мене и подобно на това у него има много. Поради това аз треперя пред лицето му, размишлявам и се плаша от него. Бог ме обесърчи и Вседържителят ме оплаши, защото не съм унищожен преди тая тъма и той не скри мрако от лицето ми. Глава 24. Защо не са скрити от Вседържителе времената и уния, които го знаят, не виждат дните му? Преместят межди, откарват стада и, и пъсат от тях си, от сираци отнемат осел, от вдовица вземат вол за залог, сирома се си избутват от пътя, всички унижени на земята са принудени да се крият. Ето като диви осли в пустиня, излизате по работата си, като стават рано за плячка, степта дава хляб за тях и за децата им. Жънат по чужди ниви и берат грозди у нечестивица, нощуват голи, без покрив и без облекло на студ, биват мокрани от планински дъждове и нямайки убежище, притискат се от скалата, отделят сирачи от гърди и вземат залог от сиромаха, карат ги да ходят голи, без облекло и гладните хранят с класове, между стените изтискват маслинино масло, тъпчат в линови и жадуват. В града човеците охкат и душата на убиваните вика и Бог не забранява това. Между тях има врагове на светлината, не знаят пътищата й и не ходят по пътеките й. На разсъмване става убиецът, убива си ромах и нищия, а ноще ми крадец. И окото на прилогодееца чака да се мръкне, думайки, ничи око няма да ме види, и затуля лице. В тъмнината се провират под къщите, които дрем са си забележили, не познават светлина, защото за тях утринта е смъртна сянка, понеже те са запознати с ужасите на смъртната сянка. Лех е такъв на водната повърхност, проклети делът му на земята. И не гледа пътя по лузята. Засуха и пек поглъщат снежната вода. Тъй преизподните грешниците. Нека го забрави отробата майчина. Нека бъде сладък на червеите. Нека за него помен не остане. Нека се стоши като дърво беззаконникът, който огнетява бездетната, нераждалата и на вдовица не прави добро. Той и силните увлича със своята сила. Той става и никога не е уверен за живота си. А той му дава всичко за безопасност. И той на това се обляга и неговите очи виждат техните пътища. Дигнаха се високо и ето няма ги падат и умират, както и всички, и както върховците на класовете се скършват. Ако това не е тъй, кой ще ми изобличи в лъжа и кой ще обърне в нищо речта ми? Глава 25. -та. Отговори Вилдат Савхеец и рече. Власт и страх са у него. Той твори мир в своите висини. Имат ли брой неговите воинства и върху кого не изграва светлината му? И как може човек да бъде прав пред Бога и как да бъде чист родението от жена? Ето дори месечината и тя не е светла, и звездите са нечисти пред очите му. Толкова с по-малко човек, който е червей и син човешки, който е молец. Глава 26. -та. Отговори Йов и рече: Как помогна ти на безсилния, поддържа мишцата на слабия? Какъв съвет даде ти на немъдрия и как напълно обясни работата? Кому говори тия думи, чий дух излизаш из Тебе? Рефаимите треперят под водите и под живеещите в тях, преизподнята е открита пред Него и няма покривало за Авадона. Прострале е Той, север над празнотата, окачил е земята на нищо. Той заключва водите в облаците си и облакът по тях се не разтваря. Поставил е престола си и е прострял над Него своя облак, прокарала е черта над водната повърхност до предела между светлината и тамата. Стълбовите небесни треперети се ужасяват от неговите трясъци. С силата си вълнува морето и с разума си поразява дързостта му. Неговият дух е дал великолепието на небето, ръката му е създала бързата скорпия. Ето, това са части от пътищата му и колко малко сме слушали за него. А кой може разум, гърма на неговата мощ? Глава 27 Продължи Йов възвишената си реч и каза Жив е Бог, който ми реши от съд, и Вседържителят, който огорчи душата ми, че докле още диханието ми е в мен и Духът Божий е в ноздрите ми, устата ми не ще проговорят неправда и езикът ми не ще произнесе лъжа. Далеч от мене да ви призная за справедливи, докле не умра, не ще отстъпя от своята непорочност. Здраво държах правдата си и не ще я отпусна, не ще ме укори сърцето ми през всичките ми дни. Врагът ми ще бъде като нечестивец и възставащият против мене като беззаконник. Защото каква надежда за лицемерица, когато Бог вземе, когато изтръгне душата му, ще чуе ли Бог вика му, кога го сполити беда? Ще се утешава ли той със съдържителя и ще призовава ли Бога във всяко време? Ще ви явя какво има в ръката Божия. Не ще скрия какво има в съдържителя. Ето, всички вие сами видяхте и за какво толкова с празнословие? Ето, участа от Бога за беззаконника и наследието, което потисниците получават от съдържителя. Ако синовете му се умножават, ще бъдат под меч и потомците му не ще се наситят сляб. Останалите след него смъртта ще свали в гроб и вдовиците им няма да плачат. Да натрупа в купища сребро, колкото пръста, и да приготви дрехи, колкото кълта, той ще приготви, ала ще се облича праведникът и безпорочният ще получи среброто за свой дял. Гради си къща като молеци, като падар си прави колиба, ляга да спи богат и не се дига такъв, отваря очи и не е вечет онзи. Ужаси като голямо вода ще го постигнат, нощем ще го грабне буря, ще го дигне източен вятър и понесе и бързо ще литне с него, ще налети върху му и не ще го пожали, колкото и да се сили да избегне от ръцете му, ще плеснат ръце след него и ще му подсвирнат от мястото му. Глава 28 Тъй, среброто си има изходна жила и златото място, дето го плавят. Желязото се добива от земята, от камък се претопява мед. Човек туре предели на тамата и грижливо дири камъка в мрак и смъртна сянка. Изравят Родокопен кладенец в места, дето крак не е стъпил. Спускат се на дълбоко, и се клатят далеч от човеците. Земята, на която жито никне, отвътре е изровена сякаш от огън. Камъните се е място за сапфири, в нея златни зранца. Пътеката за там хищна птица не знае, пилеково кой е не виждало. Лъвчета не се е тъпкали и чакал не е ходил по нея. На гранит слага човек ръката си, издъно преобръща планини, искали разсича канали, и окото му вижда всичко драгоценно, възпира течението на реките и скритото изважда на видело. Но де се намира мъдростта? И е мястото на разума? Не знае човек цената й, и тя не се намира по земята на живите. Безната казва, не е в мене тя, и морето казва, не е у мене. Тя се не дава за злато и се не добива за претеглено сребро. Тя се не оценява с офирско злато, ни с драгоценен оникс, нито с сапфир. Не се равнява с нея злато и кристал, и не ще я разменеш за съдове от чисто злато а за корал и бисер няма що и да се споменува, и придобиване мъдрост стои по-високо от рубини. С нея се не равнява етиопският топас, с чисто злато тя се не оценява. Откъде прочи излиза мъдростта, и е мястото на разума? Скрита е тя от очите на всичко живо и е утаена от птиците небесни. А Вадон смъртта казват, сушите си чухме мълвата за нея. Бог знае пъти и той познава мястото й, защото той гледа до край земя и вижда по цялото небе когато той даваше на вятъра тегло и наместваше водата по мярка, когато определеше наредба на дъжда и път на грамоносната мълния, тогава той я видя и я яви, приготвя и още я изпита и рече на човека, ето, страхът господен е истинска мъдрост и отбягването от зло е разум. Глава 29 И продължи Йов, възвишената си речи каза, О, да бях както в предишните месеци, както в ония дни, когато Бог ме пазеше, когато светилото му светеше над главата ми и под неговата светлина ходех сред тама, когато бях в дните на младените си, когато милостта Божия беше над чатрата ми, когато съдържителят още беше с мен и децата ми около мене, когато пътищата ми се обливаха с мляко и скалата лееше за мен потоци дървено масло, когато излизах пред градските порти и слагах седалището си на стъгдата, младежите като ме зърнеха, отдръпваха се, а старците ставаха и стояха. Князете се въздържаха да говорят и туриха пръсти на устата си. Гласът на първенците замлъкваше и езикът им прелепваше унепцето им. Охо, което ме чуеше, облажаваше ме, око, което ме видеше, възхваляваше ме, защото аз спасявах викащия страдалец и безпомощния си рак. Върху мен идеше благословението на погиващия и на вдовишко сърце докарвах радост. Обличах се в правда, и моят съд ме пременеше като мантия и превес. Аз бях очи на слепия и нозена хромия. За сирома си бях баща и внимателно изучавах тъжба, която не знаех. На беззаконника трушах челестите и зъбите му изтръгвах от краднато до. И казвах си, ще свърша в гнездото си и дните ми ще бъдат много като пясъка. Коренът ми е открит за вода и русата нащува на ветвите ми. Славата ми не старее и лъкът ми е в ръката ми. Слушаха ми и чакаха и бяха безмълни при съвета ми. След думите ми вече не разсъждаваха. Речта ми капеше върху тях. Очакваха ме като дъжд и отваряха устата си като закъсен дъжд. Слутваше се, усмихна им се, те не вярват, и светлината на лицето ми не помрачаваха. Назначавах им пътища, седях на чело и живеех като цар между войници, като утешител на плачещи. Глава 300 А сега ми се присмиват по-младите от мене по години. Уние, ние, чието бащини биха се съгласили да се турят с псетата на стадата си и за какво ми е силата на техните ръце. На тях премина вече времето. Изтощени от бедност и глад, те бягат в равнина безводна, мрачна и запустяла, късат злак край храстите и хвойни зърна и мехлябът, пъдят ги от обществото, викат върху им като на за да живеят в поточни ровини, земни дубки и скали. Реват между храстите, врат се под тръните, човеци отхвърлени, човеци без име, измет на земята. Ей, на тези станах сега с песен и храна на разговори им. Те се гносят от мене, отбягват ме и не се сдържа да плюят от ми. Понеже той ми развърза поводника и ме съсипа, да смъкнаха от себе си юздата пред лицето ми. дясно се дига това изчадие, сваля ме и насочва пагорници пътища към мене, а моя път развалиха, сполучиха да сторят всичко за моята погибел, без да имат помощник. Дойдоха при мене като през широк пролом, шумно се хвалиха върху ми. Ужаси ме връхлетяха, като вятър се разсея моето величие и щастието ми отмина като облак. И сега душата ми се топи в мене. Тъжовни дни ме налегнаха, но ме въртят костите ми, жилите ми нямат спокойствие. С голяма мъка се съблича от мене дрехата ми, краешата на моя хитон не стягат. Той ми хвали в калта и аз станах като прах и пепел. Викам към тебе. И ти не обръщаш внимание на мене, стоя, а ти само ме гледаш. Ти стана жесток към мене, всяка ръка връждуваш против мене. Ти ме дигни и ме накара да се носе по вятъра и ме съсипваш. Тъй, аз знае, че ти ще ме докараш до смърт и в дома, дето се събират всички живи. Наистина, той не ще простре ръка върху дома на костите. Ще викат ли те, кога бъдат разрушавани? Не съм ли плакал за оногози, който беше в тъга? Не е ли скърбяла душата ми за бедните? Докато чаках добро, дойде зло. Докато ожидах за светлина, дойде тама. Моите вътрешности кипят и се не оталожват. Скръбни дни ме пресрещнаха. Ходя почернял, ала не от слънце. Ставам в събранието и викам. Станах брат на чакалите и приятел на камилските птици. Кожата ми почерня на мен и костите ми изгоряха от жега, и гуслата ми стана тъжовна, и пищалката ми глас плачевен. Глава 31 Завет направих с очите си, да не помислям за девица, ала каква ми е била участта от Бога свише, и какво наследие би ми пратил седържителят от небесата, не е ли за нечестивия погибелта, и не е ли за злоторника е на паста? Не видя ли той пътещата ми и не броили всичките ми крачки? Ако съм ходил суета и ако ногата ми е бързала към лукаство, нека ме претеглят о капоните на правдата и Бог ще узнае моята непорочност. Ако стъпките ми са се отклонявали от пътя и сърцето ми е следвало очите ми, и ако нещо нечисто се е залепило по ръцете ми, нека аз сея друг да еде и нека потомците ми бъдат изкоренени. Ако сърцето ми се е преластявало от жена и ако съм дебнел пред вратата на ближния си, нека жена ми мели на други го и нека други се подиграват с нея, защото това е престъпление, това е беззаконие, което подлежи на съд, това е огън, който пояжда до изтреба, който би изкоренил всичкия ми имот. Ако не мрех за правата на слугата и слугинята, когато са имали спор с мене, какво щях да правя, ако Бог възстанеше? И ако той ме погледнеше, какво можех му отговори? Нали той, който е създал мене в отробата, е създал и него и еднакво ни образувал в отробата. Отказвал ли съм прозбата на нуждаещи се и изнорявал съм очите на вдовица. Саме, че ли съм, съм изяждал залъка си и не е ял от него и сирак, защото от детинство е расъл, той с мене като с баща, и от отробата на майчина съм ръководил вдовица. Ако видях някого да погива без дреха и сиромаха без покрив, чреслата му не са ли ме благославили, и той не е ли бивал стоплян? звълнат от овцете ми. Ако съм дигал ръка върху сирак, когато виждах, че имам опора пред портите, нека рамото ми се отдели от гърба и нека ръката ми се откъсна от лакътя, защото наказанието от Бога е страшно за мене. Пред Неговото величие аз не бих устоял. Взимал ли съм златото за моя опора и казвал ли съм на съкровището, ти си моя надежда? Радвал ли съм се, че богатството ми беше голямо и че ръката ми беше спечелила много? гледайки слънцето как свети и месечината как величествено върви, преластих ли се в дълбините на сърцето си и целувах ли с уста ръката си, това щеше ще да бъде същото и престъпление за съд, защото в такъв случай аз бих се отрекал от Бога Всевишния го. Радвах ли се на на врага си и тържествувах ли, кога го постигнеш злочистина? Аз не позволявах на устата си да грешат с проклеване душата му. Не казваха ли човеците от моята шатра, о, кой не се е насищал от неговите местни гозби? Странник не нощуваше на улицата, вратата си отварях на пътника. Да бях скривал грешките си като човек, потуляйки в градите си моите пороци, щях да се боя от голямото общество и презрението на еднородците щеше да ме плаши, и аз щях да си мълча и не щях да излизам вън от вратата. О, да имаше кой да ми слуша, ето моето желание. Вседържителят да ми отговаря и защитникът ми да състави записки. Щях да ги нося на раменете си и щях да ги възлагам като венец щях да му се обадя в числото на крачките си, щях да се сближа с него като с княз. Ако нивите ми викаха против мене и браздите им се оплакваха от мене, ако съм ял плодовете им безплатно и съм измъчвал живота на земеделците, нека вместо жито расте бодил и вместо ечемик къклица. Думите Йовови се свършиха. Глава 32. Когато тия трима мъже престанаха да отговарят на Йова, защото той беше прав пред очите си, разпали се гневът на Елиуя, син на Варахила, возитец от Рамовия род, разпали се гневът му против Йова, задето да той оправдаваше себе си повече, отколкото Бога, а против тримата му приятели се разпали гневът му за това, че те не намериха какво да отговорят, а пък обвиняваха Йова. Елиу чакаше, докъде Йов говореше, защото те по години бяха по-стари от него. А когато Елиу видя, че няма отговор в усата на тримата мъже, гневът му се разпали. И отговори Елию и син на Варахилов, возитици каза, аз съм млад по години, а вие сте старци, затова аз се страхувах и се боях да изказвам вам мое мнение. Аз си казвах, нека дните говорят и многолетието да получава на мъдрост, но има дух у човека и диханието на вседържителя го вразумява. Не само многолетните са мъдри, нито само старците разбират правда, затова казвам и слушайте ме, ще ви кажа и аз моето мнение. Ето, чаках вашите думи, вслушвах се в разсъжденията ви, докле намислихте какво да кажете. Внимателно ви гледах и ето, никой от вас не изобличава Йова и не отговаря на думите му. Не дайте казва, ние намерихме мъдрост, Бог ще го опровергае, а не човек. Ако той отправеше думите си към мене, аз щях да му отговоря не с вашите речи. Оплашиха се, не отговарят вече, престанаха да говорят. И както аз чаках, а те не говорят, спряха се и не отговарят вече. Та и аз ще отговоря от моя страна. Ще кажа мнението си и аз, защото съм пълен с речи и духът в мен ме дави. Ето отробата ми като неотпушено вино, готова е да се пръсне като нови мехове. Ще поговори ще ми улекне, ще си отвори устата и ще отговоря. Няма да гледам човека на лице и никого няма да лаская, защото не умея да лаская. На съм моят творец би ме убил. Глава 33 И тъй слушай, Йове, речите ми, и внимавай върху всичките ми думи. Ето отварям устата си, езикът ми говори и в гърлото ми. Думите ми са от искреност, на сърцето ми и устата ми ще произнесат чисто знание. Дух Божий ме е създал и диханието вседържителево ми е дало живот. Ако можеш, отговаря ми и застани пред мене. Ето ме мене, според твоето желание, вместо Бога. И аз съм направен от кал. Поради това страхът пред мене не може да те смути и ръката ми не ще бъде тежка за тебе. Ти ми говори на ухото, и аз чух звука на думите, Чист съм, без порок, невинен съм, и в мене няма неправда. А той намери обвинение против мен и ме смята за свой противник. Но зете ми тори вклада, наглежда всичките ми пътища. Ето в това ти не си прав. Отговарям ти, защото Бог е по-горе от човека. За какво ти е да се бориш с него? Той не дава сметка за никакви свои дела. Бог говори веднъж, и ако това не забележат още веднъж, на сън в нощно видение, когато сън налега човеците, във време кога дремят на леглото. Тогава той открива на човека ухото и запечата своето наставление, за да отведе човека от някое предприятие и да отстрани от него гордостта, за да отведе душата му от пропаст и живота му от поражение с меч. Или бива вразумяван с болест на постелката си и люта болка във всичките си кости, и животът му се отвръща от хляба и душата му от обичната храна. Плата на него изчезва, тъй че не се вижда, костите му, които се не виждат, се подават, душата му се приближава към гроба и животът му към смъртта. Ако има у него ангел-наставник, един от хиляда, за да показва на човека правия му път, Бог ще се умилостиви над него и ще каже, освободи се от гроба, аз намерих откуп. Тогава тялото му ще се освежи повече, отколкото на младени, той ще се върне към дните на младените си, ще се моли Богу и той ще бъде милостив към него. С радост поглежда лицето му извърша на човека праведността му. Той ще гледа людите и ще казва, грешил съм и кривил съм правдата и не ми е въздадено. Той освободи душата ми от гроба и животът ми вижда светлина. Ето, всичко това Бог върши два-три пъти с човека, за да отведе душата му от гроба и да го просвети със светлината на живота. Внимавай, Йове, слушай ме, мълчи и аз ще говоря. Ако имаш какво да кажеш, отговаряй. Говори, защото желал би да се оправдаеш. Ако ли не, то слушай, мълчи и ще ад науча на мъдрост. Глава 34. Продължи Елио и рече. И слушайте мъдри речта ми и приклонете ухо към мене разумни, защото ухото разбира думите, както непцето разлучава вкуса на храната. Нека разсъдим между себе си и разпознаем, що е добро. Ето Йов каза, аз съм прав, ала Бог ме лиши от съд. Трябва ли аз да лъжа против своята правда? Раната ми е неизцерима, рана без вина. Има ли човек като Йова, който пие подигравките като вода? Другарува с уния, които вършат беззакони и ходи с нечестивци, защото той бе рекал, няма полза за човека да угажда Богу и те, чуйте ме, мъже разумни. Не може да има у Бога неправда или у вседържителя неправдие, защото той постъпе с човек според делата му и въздава на мъж според пътищата му. Наистина Бог не върши неправда и вседържителят не извършва съд, кой освен него промишлява за земята и кой управлява цялата вселена, ако той обърнеше сърцето си към себе си и вземеше при себе си нейния дух и нейното дихание, за в час щеше да погине всяка плът и човек щеше да се върне в пръха. И тъй, ако имаш разум, слушай това и внимавай на думите ми. Който мрази правдата, може ли да господарува? И можеш ли ти обвини и всеправедния? Може ли да се каже на царя ти си нечестивец и на князете вие сте беззаконници? Но той не гледа и на лицата на князете и не предпочита богат пред беден, защото всички тия са дело на ръката му. Те умират внезапно посред нощ, народът ще се възмути и те изчезват и изпъждат силните не с сила, защото неговите очи са над пътищата на човека и той вижда всичките му крачки. Няма таманито смъртна сянка, дето биха могли да се укрият уния, които вършат беззаконие. Затова той не иска вече от човека да отиде на съд с Бога, той съкрушава силните без изследване и туре други на техните места, защото той прави известни техните дела и ги събаря нощем, а те биват изтребвани. Той ги поразява като беззаконни люди пред очите на другите, защото те са се отвърнали от него и не са разбрали неговите пътища, тъй, че дойде до него викът на бедните и той чу стенанието на угнетените. Даде ли той тишина? Кой може я смути? Скрие ли лицето си? Кой може я го видя? Било то за народа или за един човек? за да не царува лицемерицът на за съблазън. Към Бога трябва да се казва, претърпях, няма вече да греша. А което аз не знае, научи ме, и ако съм направил беззаконие, няма вече да правя. По твоето ли разбиране трябва той да въздава? И понеже ти отхвърляш, на те постава да избираш, а не мене, говори каквото знаеш. Умните люди ще ми кажат и мъдрият мъж, който ме е слушал. Йов умно не говори и думите му нямат смисъл. Желал бих Йов напълно да бъде изпитан според отговорите му, които са свойствени на нечестиви люде. Инак, към греха си той ще прибави отстъпление, ще ръкопляска между нас и още по-малко ще наговори против Бога. Глава 35. Продължи Елиуй и рече. Намираш ли справедливо това, що каза, аз съм по-прав от Бога? Ти каза, каква полза за мен и каква печалба бих имал повече, ако бих и грешил аз ще отговоря на тебе и на твоите приятели. Погледни на небето и виж, взриси в облаците, те са по-високо от тебе. Ако ти грешиш, какво правиш нему? И ако престъпленията ти се умножават, какво причиняваш нему, ако си праведен, какво му даваш или какво той получава от ръката ти, твоето нечестие се отнася към човек като тебе и твоята праведност към човешки син. От многото притеснители пъшкат притесняваните и от ръцете на силните пищат. Но никой не казва де е Бог, моят творец, който дава песни нощем, който ни научава повече от земните добитъци и ни вразумява повече от небесните птици. Там те пищят, и той им не отговаря поради гордостта на лошите люди, ала не е истина, че Бог не чува и Вседържителят не гледа това. Макар и да казваш, че го не видиш, но съдът е пред него и очаквай го. Но сега, понеже гневът му не го посети и той го не опита във всичката строгост, затова, Йов отвори лекомислено устата си и безразсъдно пръска думи. Глава 36. Продължи Елиой и рече. Почакай ме малко и аз ще ти ява, че има още какво да каже за Бога. Ще почна разсъждението си отдалеч и ще въздам на моя създател справедливост, защото думите ми никак не са лъжа. Пред теб е съвършеният в познанията. Ето Бог е могъщ и не презира силния с крепкото си сърце. Той не поддържа нечестивите и на огнетените въздава правото, не отвърща очите си от праведниците, но заедно с царе туре за на престолите се въздигат. Ако пък са оковани с вериги и се държат в оковите на неволята, той им посочва делата им и беззаконията им, понеже са се умножили и отваря охото им за вразумяване и им говори да се отдръпнат от нечестието. Ако послушат и му служат, ще прекарат дните си в доброчестина и годините си в радост, ако пък не послушат, ще загинат от стрела и ще умрат в безумие. Но лицемерците хранят сърцето си гняв и не се обръщат към него, кога ги връзва в окови, затова душата им умира в младени и животът им изгасва с блудници. Той спасява си ромахо от неволята му и кога е огнетен, отваря му ухото. И тебе би извел той от теснина на простор, дето няма стеснение и слаганото на трапезата ти би било пълно с пластина. Но ти си препълнен с размишления на нечестивци. Съд и осъждане са близки за теб да те не порази Божият гняв с наказание, голям откуп не ще ти избави. Ще даде ли той някаква цена на твоето богатство? Не, нито на златото, нито на каквото и да е съкровище. Не желай оная нощ, когато народите се изтребват на мястото си. Пази се, не се подави на нечестието, което си предпочал пред страданието. Бог е висок по силата си и кой е такъв като него наставник? Кой ще посочи немо пътя му? Кой може каза, ти постъпваш несправедливо? Не забравя да величаеш делата му, които човеците виждат. Всички човеци могат да ги видят. Човек може да ги изглежда отдалеч. Ето Бог е велик и ние не можем да го познаем. Броят на годините му е неизследим. Той събира водните капки, те в множество се изливат на дъжд, капят из облаците и се изливат изобилно върху човеците. Кой може тъй също разумя ширинето на облаците, трясъка на шатрата му? Ето той разпростира на тях светлината си и покрива морското дъно. Оттам той съди народите, дава храна в изобилие. Той крие в дланите си трескавицата и заповядва и кого да удари. Трясъкът ти дава да се знае за нея. Добитъкът и също усеща какво става. Глава 37 И от това трепери сърцето ми и се е подигнало от мястото си. Слушайте, слушайте гласа му и гърма, който излиза из устата му. По цялото небе се прониса гърмежът му и светкавицата му до краищата на земята, след него гърми глас, гърми той с гласа на своето величие и го не възпира, кога гласът му бъде чуд. Чудно гърми Бог с гласа си, върши велики дела за нас непостижими, защото той казва на снега, падя на земята, също ситният дъжд и едрият дъжд са в негова власт. Той слага печат върху ръката на всеки човек, за да знаят всички човеци лицето му. Тогава зверат отива в убежището ти и се оставя в леговището, от юг иде бури, от север студ. Отдухването Божие става лед и водната повърхност се свива. Също с влага е напълне черните облаци и облаците сипят светлината му. И те тръгват според намеренията му, за да изпълнят, което им заповядва, по лицето на обитаваната земя. Той им заповядва да отидат или за наказание, или благоволение, или за помилване. Слушай се в това, Йове, стой и разумявай, чудните Божии дела. Знаеш ли как Бог разполага с тях и заповядва на светлината да блещи с Неговия облак? Разумяваш ли равновесието на облаците, чудното дело на най-съвършение в знанието? Как се стопля дрехата ти, когато той успокоява земята от юг? Ти ли с него разпъна небесата яки, като изляно огледало? Научи ни какво да му кажем. В този мрак ние не можем нищо да съобразим. Ще му бъде ли обидно? Какво говоря аз? Казал ли е някой, че не му се съобщава каквото е говорено? Сега се не вижда бляскава светлина в облаците, но ще полъхне вятър и ще ги разчисти. Хубавото време дохожда от север. И около Бога е страшно великолепие. Съдържител е. Ние го не постигаме. Велики по сила, по съд и по пълнота на правосъдието, той никого не огнетява. Поради това да благоговеят пред него човеците и да треперят пред него всички мъдри по сърце. Глава 38 Когато Елиюй престана да говори, Господ отговори на Йова из бурите и рече. Кой е той, който омрачава провидението с думи без смисъл? Препаши си как кръста си като мъж, аз ще те питам и ти ми обяснявай. Да беше ти, когато полагах основите на земята, кажи, ако знаеш, кой и определи мерката, ако знаеш, или кой е опънал по нея въжето, на какво са закрепени основите или кой положи крайъгълният ти камък при общото ликуване на утрените звезди, когато всички Божии синове възлицаваха от радост, кой затвори морето с врата, когато се той изтръгна да излезе като из сутроба, когато облаците направих негово облекло и мъглата негови пелени. И му утвърдих моя наредба и поставих ключалки и врата и казах, до тук ще дойдеш и няма да преминуваш, и тук е границата на гордите твои вълни. Давали си някоя през живота си заповед на утринта и посочвали си на зората мястото й, за да обгърне тя краещата на земята и да изтърси от нея нечестивците, за да се измени земята като глина, под печат и да стане като разноцветно облекло, да се отнеме от нечестивците светлината им и да се съкруши връзката им ръка. Слизал ли си в дълбочината морска и влизал ли си да изследваш бездната? Отваря ли се за тебе вратите на смърта и видял си ти вратата на смъртната сянка, изгледал ли си ширината на земята, разправи, ако знаеш всичко това. Де е пътят към жилището на светлината и де е мястото на тамата. Ти трябва да си стигнал до границите и знаеш пътеките към дома й. Ти знаеш това, защото тогава си бил вече роден, и броят на дните ти е бил голям. Влизал ли си ти в пазилищата на снега? И видял ли си съкровищата на градушката, които аз пазя за смутно време, за ден на битка и война? По кой път се разлива светлината и се разнася източният вятър по земята? Кой отваря поточите за изливане на водата и път за грамоносни светкавици, за да вали дъжд върху безлюдната земя, върху пустината, дето няма човек, за да насища пустините и стептай да възбужда злачните зародиши да изникват? Дъждът има ли баща? Или кой ражда капките на русата?» из чия отроба излиза ледът и небесният скреж, кой ги ражда. Водите като камък се затвърдяват и повърхността на бездната замръзва. Можеш ли върза възела на хима и да развържеш връзките на кесил? Можеш ли да извеждаш съзвездията на времето им и да водиш аз с децата й? Знаеш ли наредбите на небето? Можеш ли натъкми да то да владее над земята? Можеш ли дигна гласа си до облаците, за да те покрие обилно вода? Можеш ли да пращаш светкавици и те ще тръгнат ли и ще ти кажат ли, ето ни, кой вложи мъдро сърцето или кой даде смисъл на разума, кой може да преброи облаците със своята мъдрост и да удържи съдовете на небето, когато пръхът се обръща в кал и буците се слепват? Ти ли ловиш плячка за лавицата и насищаш лъвчетата, когато те лежат в леговищата или почиват под сянка в засада? Кой приготвя на враната храната и кога пиленцата и ските ги се без храна викат към Бога? Глава 39. Знаеш ли времето, кога дивите кози раждат по скалите, и забелязваш ли как се раждат кошутите? Можеш ли преброи месеците на тяхната бременност? И знаеш ли времето, кога раждат? Те се превиват, раждайки децата си, изхвърляйки товара си, децата им заякват, растат в полето, отиват и не се връщат при тях. Кой е пуснал на свобода Онагра? И кой е развързал връзките на това диво животно, на което съм отредил степта за къща и солниците за жилище? Той се присмива на градското многолюдие и не чува виковете на карача. Дири си храна по планините и се впуща на всеки злак. Ще поиска ли еднорога да ти служи и ще пренощува ли на твоите ясли? Можеш ли привърза с въже еднорог образдата и ще брани ли след тебе нивата? Ще се ослониш ли на него, понеже силата му е голяма и ще оставиш ли нему твоята работа? Ще му повярваш ли, че той ще върне семената ти и ще ги донесе на гомното ти? Ти ли даде хубави крила на полуни, на камилската птица пера и пух? Тя оставя яйцата си на земята и ги топли на пясъка, и забравя, че крак може да ги смажи и полски звяр да ги стъпче. Жестока е към децата си, като да не са нейни и се не бои, че трябва да на празно, защото Бог ни е дал мъдрост и не е надрил с разум, а кога се възкачи на високо, присмива се на коня и не му. Или даде сила на коня, и ти ли облече шията му с грива? Можеш ли го изплаши като скакалец? Прахтенето на нозрите му е ужас рови с крак земята и се радва на силата си, отива срещу оръжие, смее се над опасността и не се плаши и не се отвръща от меч. Кантитул над него блещи копи и сулица, в устреми ярост, гълта пръст и не може да стои при тръбен звук, щом за свири той почва да цвили и отдалеч досеща битката, гръмтия глас на воеводите и вика. Чрез твоя ли мъдрост хвърчи ястребът и насочва крила си към пладне, по твоя ли дума се издига орелът и си бие гнездо на високо. Той живее на скала и нощува на страмлината и по непристъпни места. Оттам се изглежда храна, очите му виждат надалеч, пилците му пият кръв и дето има труп там и той. Продължи Господ и рече на Йова. Който се бори с съдържителя, ще ли да получава? Който обличава Бога, нека му отговаря. Отговори Йов Господ и рече. Ето аз съм нищожен. Какво ще ти отговарям? Ръката си турем на устата си. Веднъж говорих, сега няма да отговарям. Говорих дори два пъти, но повече няма. Глава четирста Отговори Господ на Йова и изборите и рече: Препаши като мъж кръста си, аз ще те питам, а ти ми обяснявай. Съда ми ли искаш да обориш, да ме обвиниш ли и да себе си да оправдаеш? Такава ли е твоята мишца, както на Бога? И можеш ли като Него да загърмиш с глас? Украси си тогази с величие и слава, обличи се в блясък и великолепие. Излей яростта на гнева си, погледни всичко, що е горделиво и го смири. Погледни всички високомерни и ги унизи и съсипи нечестивите на местата им. Зарови ги всички в земята и покри лицата им стама. Тогава и аз ще призная, че твоята десница може да те спасява. Ето бегемотът, който съм създал, както и тебе. Той е трева като вол. Ето неговата сила е в бедрата му и якоста му, в мишците на корема му. Размахва опашката си като кедър, а жилите на бедрата му са преплетени, краката му са като медни тръби, Костите му са като железни пръти. Това е върхът на Божиите пътища. Само оне, който го е сътворил, може да приближи меча си до него. Планините му пренасят храна и там всички полски зверове играят. Той си ляга под сенчестите дървета, под покрива на тръстиката и в блатата. Сенчестите дървета го покриват със сянката си. Върбите край потоците го окружават. Ето той пие от реката и не бърза. Остава си спокоен, ако ще би Йордан да хлуйне към устата му. Ще го хванери някой открито и ще продупчели носа му скука можеш ли извлече звъдица въдица левиятана, извръв да го вържеш на езика, ще вденеш ли халка в ноздрите му, ще пробудеш ли с шило челюстта му, ще ли ти се много моли и ще ли ти говори кротко, ще направи ли договор с тебе, ще го вземеш ли завинаги като свой роб, ще се забавляваш ли с него като с птичка и ще го вържеш ли заради момиченцата си, ще го продават ли другарите по лов, ще го делят ли между хананейските търговци, можеш ли промуши кожата му с копия и главата му с рибарска вила, Тори на него ръката си и помни за борбата. За напред не ще посмееш. Глава 41 Надеждата е суетна. Не ще ли паднеш само от един негов поглед? Няма толкова сърцат, който би се усмилял да го обезпокои, а кой може устоя пред моето лице, кой ми е дал по-напред, та и аз да му върна. По цялото небе всичко е мое. Няма да премълча за членовете му, за силата и хубавата тяхна съразмерност, кой може отгърна горнището на дрехата му? Кой ще се приближи до двойните му челюсти? Кой може отвори вратата на лицето му, зъбите му наоколо ужас, яките му щитове великолепие? Те са скрепени като ствърд печат. Един до друг се допират тъй близко, че и въздух не минава помежду им. Един до друг стоят набито, слепили се и се не разместят. Кога киха издава светлина, очите му са като ресниците на зората, от устата му излизат пламъци и скачат огнени искри, от нозрите му излиза пара, като от възряло гърне или котел. Дъхът му въглища разпаля и от устата му пламък излиза. На врата му сила обитава и пред него ужас тича. Месестите части на тялото му са сплатени и яко помежду си не мърдат. Сърцето му е твърдо като камък и кораво като долния воденичен камък. Кога се подига юнаци треперят, съвсем се губят от ужас. Който меч се допре у него не удържа. Не удържа ни копия, ни сулица, ни броня. Желязото смята за слама, мета за гнило дърво. Дъщерята на лъка не ще го подгони. Камъните на прашката в плява се обръщат за него. Боздуган за него е като сламка. Над вученето на сулицата той се смее. Под него има остри камъни и той лежи върху острите камъни в кълта. Той прави морската дълбочина да ври като котел и морето превръща в кип на ламас. От подире си оставя светла диря, бездната изглежда белизнява. На земята няма подобен нему. Той е сътворен безстрашен. На всичко, що е високо гледа смело, той е цар над всички синове на гордостта. Глава 42. Отговори Йов на Господа и рече, «Зная, че ти всичко можеш и че намерението ти не може да бъде спряно, кой е този, който помрачава провидението без да разбира нещо? Тъй аз говорих онова, що не разбирах, за чудни мен дела, които не знаех. Послушай ме, виках аз и ще говоря, и каквото те питам, обясни ми. Слушал бях за тебе със слуха на ухото, сега пък очите ми те виждат, затова аз се отричам и разкаивам в прах и пепел». И отпудир след като Господ изговори на Йова тия думи, каза на Елифаза Теманеца, Разпали се гневът ми против тебе и против двамата твои другари, задето говорихте за мене не тъй верно, както моят раб Йова. Затома, вземете със себе си седем телеца и седем овена, па идете при моя раб Йова и пренесете за себе си жертва, и моят раб Ов ще се помоли за вас, защото само неговото лице ще приема, за да ви не отхвърля, задето говорихте за мене не тъй верно, както моят раб Йов. И отидоха Елифастеманец, Вилдат Савхеец и Суфар Наамец, историха както Господ им заповяда, и Господ прие лицето Йовово. И върна Господ Йово загубата, когато той се помоли за приятелите си, и даде Господ на Йова двойно повече от това, което имаше попреди. Тогава дойдоха при него всичките му брати и всичките му сестри, и всичките му напрежни познайници, та ядоха с него хляб в къщата му и тъжиха с него, и утешаваха го за всичкото зло, което Господ му бе напратил, и дадоха му всяко и по кесита и по златен пръстен. И благослови Бог последните дни на Йов повече от напрежните. Той имаше 14 000 дребен добитък, 6 000 камири, 1000 рала волови и 1000 ослици, имаше и 7 сина и 3 дъщери. И нарече първата Емима, втората Касия, а третата Керенхапух. И нямаше по цялата земя такива хубави жени, както Йововите дъщери, и баща им даде тям наследство между братята им. После това Йов живя 140 години и видя синове и внуци до четвърто коляно, и умря Йов, стар и сит на живот.